Zadarit korak aktivist danes igrajem na modpack. Je bijem bossa. Не, не искам. Това чудо ме попали. Аз ще го убил. Аре, аре, умираш, умираш. Уби го. Ще видим какво дропва. Аре бе, позе! Тео, дай ми това, което взе. Тео, дай ми това, което взе. Иди бе! Къде бе? Рико, разреш го спадам на ново, за да може и Тео да вземе ачивмент, квеста. Ама, чакай малко, излез, ти не си... Какви работи, бе? Тук има малко жълто сенсе и шали. О, да. Нямаш място в инвентар. Да, знам. Това не ми трябва. И какво друго не ми трябва. Та, брат, ще се чупи, така че и тя не ми трябва. Бе, чакай малко. Sugar Guard Emblem. Бе, дай ми на мен яйцето. Чакай малко, ще чупи го някак в основно, за кой направи така? Не бе, аз ще го спавам. О, добре, айде, обаче... А, всъщност, той няма да бие веднага по нас, тъйки. Давай. Тогава се казва яйцето. Там джинджър... А, джинджър. Ма, джинджър бред вилиджър ек или... Менс шугар ек? Менс шугар. Не бе, не е ли джинджър бред вилиджър ек? Не, това е за тия дребните! А, да, вярно. А, ето да, ето ти го. И здравейте хора, аз съм Тео Мойбе. И днес играем пак. И клипа няма да е само убиването на боса. Да, ще правим и други работи. Сега, извинете за чита, нали, обаче... Use the spawning egg. To kill the slime queen, ли? Бой, бой, ау, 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 ау. Оу, това да вземем бамскин донат, който ни трябва за ония бос. Знам. И така този, ааа, ще ме спука от бой. Тео. Ало, Емчо, я отиди. О, да, това ти дава джели куин ек за реуард. Емчо, отиди да стреля по теб, аз да го бия, защото така просто до утре няма да успея. Добре. Аре, стреляй, мама, пикло! Къде е, бе? Чакай малко! Той къде е въобще? Не знам, аз съм стрели и изгорен и всичко ми дропи заради тоя фрустак. Чакай малко. Не, бе, не го би! Аз не го би. Той има и Тео, сега дай да убием в този клип и другия бос, защото... Аааа, не мога да стигна даже до него, бе! Добре, чакай малко. То на мен толкова ми дропи, че е невъзможно. Добре, чакай малко, де. Хумна ми иде. Те, изчакай, виж сега, виж как. Виж как е, сега само точно, бе. Виж как съм удочна един хубав кендиаро, бе. Виж, бе. Гледай как хубаво му удочва. Ето! Добре, ето би го е от тука, е така. Не бе, аз съм... Глей. Ето, няма къде да бягаш! Няма къде да бягаш! Той бе се стреля мен. Тео, аре сега трябва да си взем реларда и да взем другия такова. Ама тук ли ще го бием? Що бе, не може ли? Не, той сигурно е по-голям. Толкова е следващо. Джели Куина!
За да може... И така... Значи по-голямо от това е. Ма така няма да може... Ма така... Май няма да може да скача. Да. Точно това е проблема. Че като стане там кафеник, нещо такова и... ще гърми на всяка секунда. Добре. Е, почти го... Ава, аз си махам... То кинди кин, букшот не ми трябва. Аз поне ти взема... Така ти взема чим реуард. А, до това такъв ли е? Това е инвалид айтем, значи не ми трябва. Значи си взема ония блок. А, стига бе, що ма стреляш? Гнете хора за този лак спайк. Обаче няма как, понеже този простак бос. Не са в спината! Спина, бе! Май, това бе, нещо спука. Ари бе, то даже аз не мога пусна една пътла от той. Благо. Да го кръша. Смърт. Ей, сега... Двете стрели е умря. Е, дъвчим дъвка. Ма, сега не мисля, те има то само съм брозъм ли може да са... Чакай малко, изчакай малко хора. Само съм брозъм ли може и да са... И той умря! Само съм брозъм ли може да се поправя? Кое? Броните, не всичко. Хъни шарата не става ли и той? Не, не става. Добре, те има в кой уърлд? Мен ми даде само... Такова Sugar Emblem. Или аз не съм ги взел. А, чакай малко, аз да се отдръпна от тук. Ем, че сега гледай какъв гигант Rock Spike става. Това ако ми беше паднало на главата, как ще да ме убие? Ай, исках на мен да ми падне. Не, бе! Падна ли ти? Я искам да ме убие веста. Искам да видя какво ще. Ама чакай ти, нямаш ли в того? Нямаш ли нещо в того? Яко. What the fuck? Ега ти бъга. Ем, че ти, ти това... нямаш ли още? Това не ми взе много демидж. А, аз имам второ сърце, да, чакай да ти го дам. А нямаш ли в това такова? Того дискач. Да, и го дискач. А те ти имаш ли Sugar... Sugar DS Dungeon Key? Не, и тука е, чакай да го взема. Абе, че ще... Добре, ти... А, чакай бе! А това а сърце... Това сърце твоето ли е? Кое? Това сърце. Аз нямам в мен жълто сърце. Да, да, аз сега ти дадох. Ма не мога аз да... Ама той е тука долу... Къде си го метнал? Ове, ма аз отдавна изпълних това, дето... О, колко е приятно, сега какво малко лаги... Кое си изпълнило отдавна? Това са жълтото сърце. А то какво е това? То това, седмото. Ко? Седмото е. Ма в Редюр... Special Thanks. Къде? Special Thanks в квестбука! Седмото! Да, и аз го изпълних си. Я така да го прибим, да ни два бамсата и след това... Как ще се цепи това? Защо той е труден ли? Ми... Да, дънжена... Трябва да минаваме през адски много слаймчета. И още ми лаги от тия тъпи. А, да, това е много... Да, помня го, много беше гаден. Но самия бос труден ли? Ами... Не... Добре, те отнеси... Аре... Ай, трудни, обаче трябва да имаме... Добре, да излезнем или, или тук ще го бием. Не, че да не си от... Удивали? Що? Това нещо като стане сиво, дето е останало на малко кръв. И така става. И стане сиво и остане на малко кръв, като скочи и падне на земята кръв. Тук, дете, това ми има място да скача, представи си. Няма да гърми. Напротив,
Ще ми на всяко докопни ни бе. И така хора, продължаваме с видеото. Чакай, Тео, къде е отвора? А, е тук. Няма да сте път му! Не ме, не чуе! Не бе! Не можеш ли да дойдеш при мен? Къде учите? Горе. Гледай дупки. Ми и така ста. Бе, тук ли ще го бием? Не, миле! Толкова ли си зле? Да, да, аз се шегувам, а ти толкова ли си зле? Добре, искам да ме убиеш. Да, и аз искам. После да се и после да се удавиш. Ай на баща, шо му е по-бързо от теб, искаш? Не. А, не. Добре, ара на бас. Топа аз нямам. Добре, пари. Айде на бас, че не умря по-бързо. Айде, хоп, хоп, хоп. Това е жълтото се. Що се пазя? Джъмп, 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 джъмп. Оп. Беше бързо. Тук ще оставим Sugar Factory-то. Тук ще оставим Sugar Emblem-а. Ало, как? Захар. И човек, аз не си бях взел бола. Ми на мен ми беше по... по-лесно да го направя, защото аз си го бях взел Candy Ball. Ало, стига, бе, знаеш, че няма да поема демидж от това. Ай, сега съм на ней, да те видя. Ела бе! Те от те бяха двама. Жълто сърце... Ела! Ела бе, смисли! Пусна ми червено сърце! Готино! Аз чим да купа за амброзиум. И аз се изял чим. Ало, Емчо, що си ти така печка? Не, аз сега направих така. Ето плазмата си оставим. Там, това, там. Вот амбро... А, вярно, че така е таковата на кирки. Защо имам два хани емблема? Емблема. Какво е хани емблем? Това, дето изпраща някакъв странен глас. Ами не знам. Тя и аз изхвърля малко холистон. Дето не ми трябва. Ох, искам да направим сега останалите два такова. Ето, плазмата е оставен, оставен. Фу... О, е амброзио. Това дънжон. Просто е как да го взема. Това. Така. И така. Пълса да не е малко. О! 23 е не е много. Какво бе? Ще видиш на клипа. Нещо яко ли? Нещо хубаво ли? Да, баш до къщата открих амброзио. Ма много ли? Не знам дали е много. Не, не е
aici tot cu nouă, obace... E, să mă cresc. Obace eu nu știu cu etul prostă. What the fuck? Știu, pot nu. Dobre, pe căci, cu e numărul ăsta tăca? Dacă e mai ochi tot, se amanezi. Eu nu știu, neacu-i dinamitki. Ei. Аз имам динамит. Ей. Искаш ли да ти дам едно фитилче? Тя да видиш. Ей. Гледай, гледай внимателно. Внимателно. Ти колко имаш? Още 6. Може ли? Искаш ли да ти метна едно фитилче? Добре, може ли? Ще го мяташ, имам какво ще имаш. Че откъде го взе? От такова ми се падна. Имам и джели из дънжън. Какво такова? Кажи го е! От туния континиума. Те може ли едно... Не, не, не. Имах още нещо. Чакайте, аз нас налети взех малко амброзиум. Имам и някакво същото, обаче розово. Те, ето, ще сложим амброзиум. Я какво прави това розово? Розовото прави същото. Първе, трябва ми амброзиум. Хора, и сега тяме да бием боса. Да сме да бием малко амброзиум. Кости, извините. Амброзиум? Ейде, тук, да, ей, няма амброзиум. Как намираме зенит, пък амброзиум не намираме? Помниш ли преди колко търсихме твато? Добре, тук пъка от зенит, ама няма и... Той е ор, сещаш са от който са ни броните, гравитайт. Гравитайт, да. Спукахме се да го търсим. О, ес! Моля те, кинчи, ти издвиш. Не! Йес! Йес! Йес, ой! Йес, ой! И при мен аз намерих. Аз намерих 26. Аз 18. Но моето стига поне да си оправя тирката. Аз ще мога да си оправя... Ще мога да си оправя всичко. Мен ми е най-вече кирката, защото тя е прочитуване. Моята е някъде наполовина. Мисля, че мен да ми издържат. Това и аз не мисля, че ще ми издържат, но аз просто... Не съм и не мога да рабирите, защото на мраза. Ей, още амброзиум. Аз най-вече каската и бутушки стоят. Не бе, не бе! Ох майко, направих твато нещо с кирката. Вей най. И още амброзиум. Имам стаки две, мога да ти дам малко, ако искаш. Може ли? Да. Ето само да изкупя такова още две. Това е яко, що... Зенит точно до бели облак. Зенит, който не ми трябва точно до бели облак. Е, амброзиум! Мой амброзиум... Колко ми още ми трябва? Мен ми трябва още 3-4. Ами аз намерих още. Някой е купал тук и не е взел амброзиума. Или съмно той може да не е изкопал е това тук последния вейнмайн. Може. Добре, свършихаме кирката, чакай да умра. Оле, ако нямахме... Ребе, не бе, умри бе. Ако нямахме Keep Inventory, ще е някакво много погадно. Емчо, можеш ли да сложиш 2-3 дела ми с попрятата кота?
панталони. Е, що 2-3? Сега може ли да си ми дадеш панталоните? Сложих малко повече от 2-3. Добре, благодаря ти. Ще правим супер жемп. Къде? От... Добре, чай, оставим този дни, това имам. А може ли да се яде? Бе, за какво е това това? Не, тук да поставя много. Лад, аз съм имал амброзиум ли? Имал съм малко амброзиум. Ма много малко. А, не, обърка се, няма съм. Бе, какво ще съм 27 лева? Преди малко бях 34. Да, нали, аз преди ми се бяха 31, сега съм 21. Не знам какво стана. Ей, птицо! Нещо се е бъгнало. Sugar Dungeon Key? And Belly Dungeon Key. Искам Gravatite. Трябва ми. За? Не ми е толкова нужен, но може, смисъл. А Google им няма да... Да си направя такова. Брадва и лопата. Добре, да ходим. По-скоро ние в този свят ли ще го бием или? А, не, ти да не си. В Кендито, да. Кендито? Тук, като ни дойде до къщата... Ей, може да ни дойде, не може да го бием далече, ама... Просто... Пък и той може толкова много да гърми, че... Може да стигне до войда някакво. Да. Пътът в този свят е много тъпо, че има войд. О, искам недера. На нас ни остават само да пребием тоя и в следващия клип да пребием малкия бос. А, тоя, не малкия, големия бос. По-скоро не големия или малка бос, защото до сега са мини босове. Добре, аз ще да си бия моя. Ще си помагаме ли? Само ако ни трябва да. Не бе, махай се, бе, гарата. Аре, тъп крипър, дет не прави почти нищо. Аз тя си търса храна и изчисти вече. Аз чим да го бил. Къде съм взел куки? Може от това да си взел. Обереш го спауна. От тоя дънжън. А той труден. Труден ли е? Аз няма да го бия много далеч. Кое е труден? Даже няма да го бия тук. Джели Куин бос. Аз ще го бия много близо до спауна. Доста близко ще го бия до спауна. Аре, та пчела, аре, вада. Аре, какво правиш, бе, аре, махай се, бе. Карби. И три, хора, три, две, но бам! Джели Куин, 300 кръв. А, още не може. В началото не мога. Кога ще мога? Когато спре да бъде сиф ли? Кое? А, не, чакай бе! Рип. Аз мога ли да губя с лук? Рип. Не, аз не мога, не мога, не мога, не мога. Това правя не мога да. Човек не може да събие боса с лук. Де? Това е много гадно. Аз не знаех. А, реве, стига си. Стига си скачал върху мен. Аз мога ли да заспа докато ти? Ем, че аз мога да спя в този свят докато ти си в онзи. Ми, ако искаш спи. Не, аз вече спа. Той бос не е много силен. Е, ти е жил... По-скоро смисъл за ся не е много силен, ма сега като почна да скача. Почне да скачаш ти при уши. Е, чак да ми при уши. Не върху мен. Не пак ти, бе! Лаве, гнусна птицата. О, успях да му наточа няколко пъти. О, така.
Дай, дай, дай. Аре, аре, аре. Той, той ще почва да скача, почва да скача и да гърми. Май. Не, сега е син. А, сега е син. Като стане сив. Ами като стане... О, като стане син, сега повече скача. Да, като стане син, повече скача, като стане син, скача, нали... Ега ти ногото! Не! Стига си скача върху мене, е! Чакай, аз съм във вода и ми е хипер неудобно сега. А, моята го... Ако го цепиш във вода е... Не бе, син... Синия са... Трудно са такова във вода. Когато да, е син. Да, синия обаче... А, все ще стане сив. Аз съм пробил... Искаш ли помощ? Не, няма нужда. Той пак ще успя. А, яко. Ей, сягай ми. Много яко. Ти вън бул, знаеш колко съм очиш той? Да бе, ма той е прелесен. Просто удряш го и се отдръпваш назад. Въобще не е трудно. Не бе, Тил, не губи! Аре бе, махни са! Помощ! На мен даже не ми трябва помощ. А, чакай, къде? What the? А, чакай, че изчезна някъде. Спаси ме, ле! Аз го фреснах, защото исках да му видя кръвта. Е, си... Той е два удара. Дай, дай! Чао! Бай, бай! Пусна някакви дискове, някакви сърца. Боинг! И то водата ми я даде точно при мен. Глей, ле! Джели емблем, миниатюр... О, о! Ео, такова... Сулфур, това не ми трябва. Нали не ти трябва сулфур? Ами, освен за EMC-то му, ама до някакво. Том, то дава малко. И сега да, диска да, и такъв Dungeon Key. Аз имам вече такъв Dungeon Key. Ама, Джелиес? Да. Така ли, откъде? Ами, той аз го намерих, нали, веднъж и... А, го... да. Как? Добре, хора, сега си вземем реларда. Something sweet, ай, open. Complete chain reward. Ей, стоя, бе! Аз нищо не виждам. Два бъмпскин доната. Аз бъмпскин доната ще го... ще го таковам, когато съм на изключително малко кръв. Да, той е принципно за това. Игора, това е от този епизод. Ако ви е харесал, искам да видя. Искам да... И аз го фрасна един път. Да му виждаш ли от? Да. О, сега стана син. Той е лесен, когато е син. Не бе. Добре, сега се разкарай от тук, че те пусти. Ема, стига бе, това е моя, уи! Е, твоя е, де. Хората, беше този клип, е харесал, може да го лайк, създайте един коментар. Ако се вижда, качвам клип, да се абонирате. Аз бих Хелна, да, чао, чао.